Здравейте, какво става тук? Някакъв мажоретен състав. Може ли да направите някакви номера, докато си водиме интервютата? Може ли? Айде направете, покажете нещо. Чудесно, чудесно. Наблюдавахте ли абитуриентите тази година? Тяхното облекло, тяхното поведение? Да, горе-долу може да се каже. Какво ви е вашето мнение за тяхното, разкрепостено поведение и облекло? Бих предпочел да се запазя мнението за мен, защото не е особено радващо. Облеклото им беше земетръсно. Притеснявате ли се от земетресения? Много. Сериозно? Да. Как бе, в Пловдив чух, че няма никаква опасност. В Пловдив бил бетон. Няма. Казаха ми, че ако в България има земетресения, всички ще ли да избягат в Пловдив. Толкова било сигурно. Може и да е сигурно, не знам. Мен лично много ме е страх. Добре, благодаря ви много, много ви благодаря. Ей, приятел, здравей! Здрасти! Как си е? Добре съм, Локо Пловдив или Ботев Пловдив? Но аз учи Локте. Локте, чек! Малко шампиони, ама... Градските дербита получават ли се много силни? Много яко! Там бойства, работи, пушик, много яко! Само малко да успокоят темпото, защото много фойерверки ми замъгняват екрана. Ти не можеш да гледаш добре. Не мога. Добре, изпей ми някоя песен, моля те, на Смърфовете. Как подкрепяш отбора? Хайде, Смърфове, вие сте на върха. Нещо такова няма ли? Не. Добре, земетресението оплашиха ли те тебе? Като чу какво се случило в Перник, в София? Яко ни друсна, да знаеш. Тук усети ли се? Често ли? Аз само спах, бе. Ти само спа, нищо не усети. Нищо не усетих, аз пък като пор. Съмняваш ли се в мен? Аз си спинкам в леглото, знаеш какви нови матраци си взех. Честно? Да, бе. Направо нищо усетих. Искам да те питам, добре, ти гадже имаш ли? Имам. Имаш си? Имам. Тя пуши ли цигари? Да, бе. А ти? Няма да й дам, ами. Няма да й даваш? Как ще й дам? Това вид друга. Ти знаеш ли? Сериозно? Значи цигарите са вредни, така ли да разбирам? Да. Това е много интересно откритие, което ти направи току-що. Нали? И аз така викам. Добре, я да видим, това кученце на кой е? Това куче е мое. Твое, ма ти куче ли имаш, бе? Ами аз имам и котка. Ма ти държиш целия Пловдив, доколкото разбирам. Да. Да, добре. И петата ги овладявам като... И ти петата ги овладяваш и направо... И всичко, Смърфовите. Само. Ботев Пловдив или Локо Пловдив? Не разбра, че Ботев Пловдив се класира в А група. Ще има нови дербита. Локо срещу Ботев. Локо. Само Локо. Само Локо, никой друг. Всички други са буклук. Ей, чакай, тук малко. Пушиш ли? Вашите пушат ли? Мама и татко пушат ли? Не. Не пушат? Не. Ти знаеш ли, че от днеска се забрани да се пуши, да се пуши сега? Бе, знаеш какви забрани? Пред училище ни мои големите край умряха. Слушай се. Аз иначе никога не искам да пуша. Това е много вредно. Само димиш. Само димиш, чадиш на останалите. Времето са ни развалили, чак. Имаш ли кака, батко? Имам брат. Брат ти, той е по-голям, нали? Да. Ние и двамата сме се заели с спорта, Какво спортуваш ти? Аз съм много добър по футбол. Футболистче, добре, момичета, вижте го, момчето е футболистче, това привлича. Аеробетистки. Акробатистки, добре, аз съм... Аеробетистки. Аеробетистки, за първи път чувам тази дума, много уникална. Не знам ги, особено тя в нашите училища, там какви такива. Тя е хубава. Да, тя е много гаджета има. Тя само гаджета върти. Аз се знам. А ти гаджета не въртиш или ти само с една? Мери, много е хубаво. Мерин, как? Мери, ама ще я поздравиш и Мери... Честит празник, Мери, така си жива и здрава, обичам те. Ти си като местния Казанова. Нали? Аз скакам. Браво. Добре, на колко си години ти? Ами почти на 13. Почти на 13? Да. Като станеш голяма, примерно пълнолетна, би ли пушила цигари? Не. Защо? Ами не искам. Ти пречат ли на спортната кариера? Да. Наистина ли мислиш? И на тебе? И на мен ще ми пречи, аз никога не искам да пуша и няма и да го направя. И ти така? Ами да, имате ли? Окей, така, аз съм съгласен. Обаче има ли ваши връстнички, 13, 14, 15 годишни, които пушат? От първи клас пуши. В нашото училище. Чакай, сега си говорим сериозно. От първи клас момичето пуши цигари. Да. Няма да споменавам имена. Добре, ти знаеш защо родителите ти не знаят според теб? Ами... Или може би знаят и си пушат заедно. Примерно идва баща и пита, имаш ли една цигара да ми дадеш? Той брат си пуше в детската градина. Чакай, това да не си го сънува. Брат ти пушил от детската градина, тя пушила в първи клас. Данка, дай ги балетистките да направят някой номер. Училище, които пушат и затова са се преместили, защото са ги изгубили. Може ли да направите някой номер? Ме помолиха от студиото в София, казаха, че сте били прекрасни, било е сензационно и искат да направите някакъв номер преди да е заваляло и да е станало страшно. Тук
Свободно ще ни удави! Хайде, събере. Ох, извинявам се. Внимай, че те са толкова бясни, че могат земетресения да направят. Много са силни. Много са силни. Ама Признам ги. твой матрак е много добър, така че тебе земетресение не те лови. Сега се прибирам вкъщи, лягам и нищо не усещам. Лягаш и забравяш. Добре, дайте да видим сега. Сложно ли е? Ти защо седиш отстрани? Ти ли си в съчетанието? Имам кълбо, но не знам как ще стане. Няма. Не. Давай де! Не мога кълбото да го направя. Добре, пак беше отлично. Правим циганско или Я да видя пуерториканско колело. Може да видя пуерториканско колело. Поддръжката! Хайде! Поддръжката! Да. Здравейте, как сте? Пушите ли? Не пуша. А земетресението усетихте ли? Да, усети го. Сериозно, ама силно ли? В Пловдив ли бяхте? Пловдив, да. Силно ли се усети земетресението? Ами да, усети се. Нямате като моите матраци. Ти да не падна от леглото. Аз направя, моите матраци са много хубави и затова знаеш как ме поддържат. Не паднах. Лелееш ли такова? Не, как? Това са много хубави матраци все пак. Знаеш колко се изръсих? Нищо не усети. Нищо! Ти си спал много дълбоко за това. Не, аз така. Аз спа много леко. Може един въпрос. Какво мислите за спортистите, които пушат цигари? Тъй като аз също съм занимавал с спорт известно време, имаше, как да кажа, съотборници, които пушиха цигари, което за мен беше... Аз съм се чудила дали не им пречи. Добре, има ли... Казват, не ми пречи, други ми пречи, ама не А мога. според вас, вие понеже се интересувате, предполагам, достатъчно добре от медицинска точка, може да кажете по какъв начин цигарите влияят негативно. Вредно е, то се знае. Вредно е, наистина. Го знаем. Да, детето ми каза току-що, аз много се очудих и вие като го потвърждавате, вече се убеждавам, че може би наистина хората сте прави, че цигарите са вредни. Вероятно сме прави. Вероятно имате право. Дробовете, знаеш какво става? Какво става с дробовете? Целите са В чечерни, студиото в такива много София мъжни крачи. 9151255 ви дава възможност да се обадите.